Защото ми прям реши. Здравейте на всички! Здрасти, Мишо. Привет. О, чудесно, чуваме се, любите ли си? Аз по гласа те Аз съм. познах. Абе, тук боря се с техниката, нали знаеш? Поредната Добре среща. се справяш. Човек и Виждаме техниката. презентацията, всичко е готово. Техниката отново излезе победител. Сега тая техника ще видим, ребридерите. Давай. Кой ще излезе победител? Ще изчакаме 5-10 минути. Така може с някои общи приказки да кажа здравей на всички, които познавам и на тези, които не познавам. Да може да се подключат и другите, дето се борят с техниката като мене. Това не работи. Работа. Така. Мишо, чакай да те питам, докато чакаме. Абе, питаме. От линка имаш и вариант, нали, там всичките Окей, семинари, добре. но ми позволи системата само на един да избера. Всеки по-отделно ли трябва да се записвам през линка? Чакай. Само един линк и си вътре, нали така? Да, обаче там имаше да изберем кои семинари искаме да участваме. Да, на които се запишеш, на тях ще ти бъде изпратено всичко автоматично. Ама въпросът е, че като натиснах на ребридера и като натиснах на следващия, точката се премести. Не можа да ги селектирам Мисля, всички че това го заедно. оправихме. Добре, значи ще пробвам пак за Ако ли не, останалите. само ми напиши, аз ще те запиша. Въпроса на автоматичното е, че там няма как да се забрави и няма как да се... Точно, да, много удобно по тия напомнящите имейли. Супер. Добре, ще го пробвам пак. През линка, нали? Да. Добре. Пробвай го през линка. Може да се записваш и пред всеки. Аз във Фейсбука ще пускам пред всеки семинар, виждаш, по един-два Супер, дена. супер. Гледам да не е много, да не е досадно, че и на мен лично също ми е досадно. Да, супер. Не е проблем. Но за всички семинари ще бъдат отделни линкове, така и така после, нали, за връзка, така че ще бъдат. Хубаво ли се вижда презентацията? Да, че си спрях микрофона. Идеално, много добре. Okay. Въпросът е да е достатъчно голяма, за да се вижда. Да, на цял екран ми добро качество, всичко е идеално, чете са текста. Yeah. Супер. Така. Гледам, че се посъбрахме хора, още 1-2 минути и ще започваме по същество. Виждате на екрана, това са разписанията на вебинарите, които съм подготвил. Ребридер, горухането с водородни смеси, които направихме през лятото с нашият македонски войвод. И back mount, side mount. Така ще бъде малко философски за хората, които им е интересно дали да ползват side mount или не, или пък side mount, защо да не ползват back mount. Малко интересна дискусия back mount против side mount. И последното, март месец, това са курсовете, които ще правя. Накратко какво съдържат, кога ще бъдат направени, дати, който иска да участва и да разбере предварително информация, за да може да си прецени, може да задава въпроси. Изобщо много ще се радвам и днеска, след като завърша презентацията, така може да си направим някакъв диалог, нали? Задавайте въпроси, ако с нещо не сте съгласни, кажете. Идеята е да стане накрая да завършим с един разговор, дискусия, не само
материала, който съм ви подготвил. Изобщо всичките семинари предпочитам, ако можем да ги правим и чрез разговор, защото мисля, че всеки има какво да сподели, или пък който смята, че има какво да сподели, нека да го сподели. Така, и мисля, че това е. Участниците се задържаха на едно ниво като количество. Можем да започнем. Така че официално добре дошли на всички на първия семинар за тази година. Не случайно подбрах темата за ребридер, защото знам, че е интересна, не е достатъчно развита у нас и мисля, че така, особено за хора, които не са ползватели на ребридери, ще им бъде интересно. Тези, които имат ребридери и се гмуркат с ребридери, не знам, може да им е забавно този семинар, но той е направен основно за тези, които смятат да започнат с ребридерите и се колебаят, така че очаквам в края вашите въпроси, дискусия, нали, нека да изчистиме този момент, дали ребридер е вашето или не, ако имате това съмнение за вас и по този начин да бъда максимално полезен. Така, започваме с съдържанието на курса, устройство, видове ребридери, типове ребридери, видове ребридери, разликата между тях, кой е за предпочитане, полузатворения срещу затворения цикъл, механично регулиране срещу електронно регулиране цикъл. И накрая ще завършим с всякакви видове митове, легенди, колко е опасен и ребридера и ще направим лек анализ на причините за большинството инциденти. Тук ще очаквам също вашето по-активно участие, който примерно, да кажем, се бои от нещо или не знае, или се чуди как да се справи с него. Имам предвид при работа с ребридер, може да сподели и да го дискутираме. Така, значи, какво е това ребридер и има ли то почва у нас? Искам да започна с устройството, за да разбереме всичко за ребридера. Сега, ще направя едно уточнение. Аз записах в Фейсбука, че за всички участници на живо, които са били днеска, ще има нещо специално. Ще ви кажа какво е то. Това е една отстъпка от пробен тест или от курса за началния входния за ребридери. Това е също така, защото по простата причина, че материала, който е в момента, е част от курса, от встъпителния курс, от първия откри ребридера и от ребридер за до 20 метра и до 45 метра, който е recreational ребридера. Така че част от информацията, която в момента предстои да разгледаме, е и част от курса. Именно заради това участниците, които после желаят да пробват ребридера и да се запишат на първия курс, ще получат отстъпка от това. Моля да ми напомнят, ако дойдат при мене, за това, защото е нормално да забравяме, ще мине доста време и няма никакъв проблем просто да ми напомнят. Така. Първо искам да попитам, можете да ми просто с едно чат или в чата или да махнете, има ли някой от вас, който има ребридер и е ребридер дайвер или ребридер инструктор след участниците? Или да кажа просто да и това е достатъчно. Просто искам да знам доколко са запознати хората. Някой от вас гмурка ли са редовно с ребридер и да има ребридер? Не виждам никаква реакция. Означава, че ще приема, че никой от вас няма свой собствен ребридер и не се е гмуркал с ребридер. Така, значи сме на точното място, поне. Така бих се радвал да е.
Кратка история. Както виждате, ребридерът е първият патентован първият патент за ребридера е 1808 година във Франция, който може да го прочете. Фамилията на господин Пиер Мари по времето на Наполеон е патентовано, как да се каже, процеса на абсорбция на въглероден диоксид с цел изчистване на дишането на човек. Първият реално приложим ребида е 1878 годината, в която се освобождаваме от турците и в Лондон Хенри Флойс успява да направи, да направи приложим ребридер, изпробва го в една каца и след няколко дена отива и се гмурка в морето на 5,5 метра. Александър Ламберт използва с реално приложение ребридера в commercial дайвинга, изминава в пълната дина 1000 фута, да затвори блокираните врати в шлюзен тунел и това е първото полезно приложение на ребридера в света. 1880 година, забележете, доста преди отворения цикъл. Нали? Не визирам, разбира се, пълненето с наргиле, дайва с наргиле, което е преди това, но е наистина преди отворения цикъл, който в момента ние го познаваме. Това нещо се да задържа и по-нататъка. 12-та година немската фирма Дрегер запусква първото масово производство на ребридери изобщо в света. US Navy след серия от 20-та година са имали неуспешни серии, неуспешни тестове и успяват и загинали са хора в подводници, първите подводници, и успяват да започват да произвеждат ребридери с цел отначало спасяването на хората от подводници в случай на авария. През 30-та година, горе-долу по това време, италианската Navy, преди това една италианска фирма започва тяхното производство и в същата година Italian Navy започва да го използва и да се произвежда масово в Италия от тази част на фирми и да бъде доставчик на Italian Navy. И 40-та година, още в началото на войната, сигурно всички са чували за Ханс Хас, Австрия. Не е Жак-Ив Кусто този, който прави първите филми за водата, а е Ханс Хас от Австрия, който снима първите подводни снимки, използва ребрида за първи път за развлечение. Не знаете, неговите основни снимки са от Египет и показва изпълнени с живот коралови рифове, такива каквито ние повечето от нас не са виждали в своя път като водолази, тъй като не е тайна за никого, че рифовете загиват и масовия риболов също така намалява популациите около рифовете. Много странно, британците, които са направили първия ревлидер, и са го използвали реално, след войната Бисак, британското пати, така да го наречеме, забранява използването на ревлидера за своите членове в развлекателното гмуркане. Нещо, което го няма на слайда, бума за ребридери за recreational diving, за развлекателно гмуркане, се осъществява след падането на Берлинската стена от страх от много теоретични организации и вече слаб контрол, по-слаб контрол, тъй като не се контролира от едно място, бившия соцлагер и Средна Азия и Близки изток, се налага по-масово да се започне да се произвеждат ребридери, които, разбира се, преминават и за гражданско ползване. Създават се бушинство от фирмите, някои от които са живи до днес, които произвеждат ребридери. Така че ние дължиме ребридерите на
именно на падането на Берлинската стена. Там. Седнах сутринта, също още от снощи вечерта, да направя ето тези схеми. Те са абсолютно оригинални. Да покажа едно по едно как се сглобява един ревридер и от какво се състои, имам предвид на фундаментално ниво. В какво се състои принципа? Принципът стои в това, че имаме един абсорбент, който в момента най-разпространен се казва софнолайм, лайм сода още, който има свойството да поглъща въглеродния диоксид. Той е на натриево кислородна основа, който след това се превръща в калциева въглеродна основа. Това е химически принцип. В въздуха всички знаят, който особено кара курс на Трокс, има 21% кислород и 79% азот. Това не е съвсем точно така. Разликата е 0,1%, но в тия 0,1% има няколко десетки газа. Един от тях, и то е за сметка на кислорода. Всъщност кислорода, точното му съдържание е 20,9%. 0,03 до 0,06% е въглеродният двуокис във въздуха, в зависимост от региона, в който се намирате, ден, нощ, дали има гора наоколо или не. Всички вероятно са чували, че CO2 е виновно за парниковия ефект и е продукт не само на дишането на всички живи същества, но и продукт на горене. Той се разтваря във вода и се разтваря още в почва, в камъни, и при определени условия също може да излезне. Също така знаеме, че когато вдишаме един въздух, в момента, в който го издишаме, от устата ни излизат между 13,5 и 16% кислород. Това е нашият дъх. Той може да бъде предаден още веднъж. Нормално в него има около 16% и може да бъде предаден още веднъж, например, при спасяване, знаете, отдишване уста в уста. Затова приемателя на този кислорода, който има в нашия дъх и въглеродният диоксид, който ние издишаме, е достатъчен, за да помогнем на друг човек, но не е достатъчен за още един такъв процес. Или горе-долу там някъде става недостатъчен. Тоест, в момента, в който вдишваме, ние вдишваме 21%, нека да го закръглиме, въздух, и 0,04% въглероден двуокис, издишваме 4,5% въглероден двуокис, виждате, над 10 пъти се покачва и около 16% кислород. Ако този въздух влезне в контакт с сода лайма, то и мине през него, содата, както казах, има химическата способност да абсорбира въглеродния диоксид. И той наистина го прави и затова в издишащия въздух имаме 0,04% въглероден двуокис, но той не влияе на количеството кислород. Тоест, той не обогатява сместа с кислород или в този случай нашия дъх на излизане от абсорбента ще бъде с 16%. В ребридера обикновено това са едни цилиндри, които се наричат канистрите с абсорбента и те изглеждат ето по този начин. В радиален и аксиален скрубер на английски или поглътител на български, някой се сеща за някоя по-подходяща българска дума, с удоволствие може да я използваме. В ляво вертикално разположение въздуха, издишаният от нас въздух постъпва в долната част на левия цилиндър и ето на този и излиза от тук нагоре вече с изчистен от въглероден диоксид. В снимката в дясно постъпва тангенциално на кръговете, от единия кръг попада в другия и вече оттам се връща обратно към водолаза. Това са двата вида скрубери или поглътители
на въглероден диоксид, които се използват в момента най-често в ребридерите. Така, обаче за да се случи този процес, ние трябва да направим някакъв кръговрат. Как се случва това нещо? Ами представете си, че просто поставяме едни маркучи и в горният край, ето това устройство е, е това, от което ние вдишваме и издишваме, подобно на регулатора, но там просто няма мембрана. Има два клапана, един е в левия край и един е в десния край. Тези клапани именно правят така, че процесът да стане кръгов. Тоест, вдишвайки се отваря клапана отляво, десния е затворен, при издишване се затваря левия клапан, десния се отваря и ние издишваме в дясната част където са червените стрелки, за да може този издишан от нас газ да постъпи в абсорбента, да бъде очистен от въглероден диоксид и след това при следващия цикъл на нашето вдишване ние да го вдишаме, да го засмучаме от лявата страна обратно. Какво липсва? Значи това устройство, което осъществява този кръговат, може да го видите на живо как изглежда. Ето това е тъй нареченият BOV или Bell-out Valve. Това е спасителен, буквално преведен вентил или такъв вентил Emergency. Какво е интересно в него? Виждате маркучета, които са закачени вляво и вдясно, през които осъществяваме именно това кръгово движение на нашия въздух, на нашия газ, който дишаме и издишваме, а отпред има монтиран един регулатор и по средата има копче, с което ние можем да превключваме към регулатора или към ребридера. Това е необходимо, тъй като ако нещо се случи в ребридера, просто с едно просто превключване на копчето, ние започваме да вдишваме въздух не от ребридера, т.е. ние абсолютно пълно го изолираме и започваме да вдишваме въздух само от най-обикновена водолазна бутилка, която имаме с нас закачена отстрани, подобно на side mount или подобно на stage, кой както си избере, и минаваме на открит цикъл. За разлика от закрития, който е всъщност, или по закрития, който също са регулирите. Ето го другия, по-простия вентил, в който няма вграден bailout. В дясната страна се вижда, на десния вентил, виждате от лявата страна, е входа на въздуха. Виждате клапата, тя е почти абсолютно същата, просто размерите са различни от тази, която имате на вашия обикновен регулатор, на който издишате. Има такава силиконова клапа в него. Абсолютно същата клапа има от дясната страна на вентила, само че работи в обратна посока. Лошчето, което е в средата, отваря или затваря кръга. Тоест, тук, ако се налага да игнорираме работата на ребридера, просто бутаме лоста надолу, напълно затваряме достъпа на вода към ребридера, махаме го от главата и просто издърпваме регулатора, който е закачен за нашият бутилката, която седи от едната ни страна, за която е назначена за съответната дълбочина. Така, ако се върна на ребридера, виждате, че очистили сме вече от въглеродния диоксид нашия дъх, създали сме кръгово движение, имаме съответно устройство, което ни позволява да осъществяваме това кръгово движение и да изключваме или включваме ребридера в системата на открит или на закрит цикъл. Какво липсва тук? Разбира се, липсва две неща. Едното, което е обогатяването на въздуха с кислород. Както казахме, издишания от нас въздух или газ, кислорода, който е в него, не е достатъчен който става в него, не е достатъчен за повече от едно, максимум две вдишвания. И за това се налага да добавиме допълнително кислород. Ето в дясната част е монтиран вентила, който това е автоматичен магнет вентил. В лявата част, където е записано AV1, това е нашето електронно устройство, което измерва три параметра.
в ребридера, това е в най-добрия случай. Различните марки имат различни на различни места различни по вид измервателни устройства, но като цяло това е, да речем, най-пълния. В самият скрубер има тъй нареченият температурен стик, който измерва по височина различните слоеве от абсорбента, на каква температура са. Може би пропуснах да кажа в началото, че когато протича процеса на абсорбция на въглеродния диоксид в абсорбента от софнолайма е екзотермична реакция, т.е. тя отделя топлина. И когато има топлина, означава, че реакцията е, че когато содата изчерпва своите възможности, тъй като тя има определено време, което може да бъде използвана, температурата спада и този термостик моментално отчита спада на температурата и вие тази информация я виждате на дисплея на компютъра, който е свързан с него. Както в лявата страна, двете точки, единият замерва количество на кислород, това е фигуративно, тъй като реално там са 3 или 4 кислородни датчика и след това има още един, който няма го на всички ребридери, измерва количеството на въглеродния диоксид. Всъщност комбинация, която е с термостик или съдържание на въглеродния диоксид, е много рядка. Обикновено има или едното, или другото. Но, както по-нататък ще говорим и ще разберете, това е от изключителна важност, тъй като в момента, в който содата престане да очиства вашият газа, който вие издишате, започва повишаване на въглеродните нива и, както казахме в началото, ако те достигнат до около 4-5%, започва да бъде смъртоносно опасно, тъй като без много са слаби симптомите, получавате блекаут, губите съзнание, мозъка се обезкислородява, всъщност не се точно обезкислородява, а повишаване на насита блокира нервната система и вие получавате блекаут от водата и следва удавяне. При 10% съдържание на въглероден диоксид това може да се случи дори от едно вдишване. Така че е крайно опасно и е крайно важно да се съблюдава времето, което използваме този абсорбент. То е точно определено и се дава от всеки производител в инструктор мануала. Има дадени за него колко време вие може да го използвате и е ваша отговорност да го следите това време много точно и по този начин да избегнете проблеми, свързани с повишаване на въглеродния диоксид. Ето как изглежда реално температурния стик. Виждате в ляво, който седи вътре в скрубера и измерва на всяка черна линейка е един термодатчик и измерва в зони, подобно на бойлера за топла вода. Знаете, в него най-високата точка е най-топла, надолу е по-студена. Тук е нещо подобно, не съвсем, защото то може да се загрее и равномерно, но все пак има зони, разбира се, най-натоварената зона последната, така че обикновено на компютъра, който виждате в дясната част, се изписва, има една диаграма, на която са разположени с квадратчета всички датчици, които ги има в ляво и вие виждате как те в момента, в който там температурата спадне под необходимата, моментално в случая на този компютър те са зелени и стават прозрачно бели просто очертания и по този начин разбирате, че постепенно содата започва да се изхабява. Така, значи свързали сме с кислородният резервоар нашия кислороден датчик. Трябва обаче, на нас ни трябва и в същото време газ, който ние да дишаме по-дълбоко от 6 метра, тъй като ако сме само с кислород, повече от 6 метра, речем 9 при военните,
Там има малко по-други правила и там на рисковете са малко по-други. Е необходимо диуент, т.е. някакъв вид разредител, с който ние се гмъркаме. Какво представлява този диуент? Това е газта, която ние можем безопасно, това означава до 1,4 парциално налягане, да дишаме в дълбочина. В дълбочина над 40 метра при ребридерите се използва тримиксови смеси, хели в диуента, т.е. някакъв вид тримикс, било то нормоксичен, в който кислорода е между 18 и 20%, някакъв триокс, който е по-високо съдържание, или пък хипоксичен със съдържание по-ниско от 15%. Този диуент, този разредител, всъщност по същия начин се впръска в контура с оглед поддържане на постоянно парциално налягане на кислорода. В ребридерите, тъй като процесите са малко по-инертни, не се използва 1,4 парциално налягане на кислорода, както в открития цикъл, а обикновено използваме 1,3, 1,2. GUI, знаете, GUI са малко по-консервативни заради по-дългите обикновено дайлове в Exploration, които използват 1,1, напоследък препоръчват за парциалното налягане на кислорода, тъй като реално сместа, която дишате, е непонятно точно с колко е. Т.е. там има някаква вариация, нали, която е в някакви рамки и за това са приели за себе си именно тази концентрация. Тук може да видите, само ще върна за момент, диуента може да се подава ръчно и автоматично. Картинката отдолу е ръчно подаване. В лявата част това е на ребридер, който е с наречен semi-closed ребридер. Това е вентила, който подава в дясната част, а в ляво е показан специален Apex, който е специално направен за тази фирма, който да подава по-високо налягане в ниското налягане, тъй като то ограничава автоматично всички мануално командвани вентили, които са мануално командвани, ръчно командвани ребридери, тъй като те са ограничени по дълбочина именно на 10 атмосфери заради възможността на регулатора, който подава 10 атмосфери в този контур. Като разлика. В дясната част виждате автоматичен вентил, който това е кислороден автоматичен вентил, магнет вентила, който се намира в дясната част по червената линия и е свързан с кислорода. По сигнал от компютъра този вентил се отваря и добавя съответно кислорода. В самия компютър ние задаваме съответно парциалното налягане, което искаме то да поддържа. Това е класическата схема на електронно контролиран ребридер. Тоест, механично контролирания затворен цикъл, т.е. MCCR, както е известен. Имаме добавяне от иглен вентил. На лявата снимка той се вижда. Това е металният вентил по средата, който виждате на катката. С нея водолаза може да регулира количеството подаван кислород в дълбочина. Обикновено той е съобразен с метаболизма на човека, който е примерно 4 литра кислород в минута. Това означава, че ние реално изяждаме 4 литра кислород в минута от бутилката с кислородната бутилка, която е в ребридера. Това си има предвид в метаболизъм. Така че той компенсира това нещо, подавайки един постоянен дебит. Но в дълбочина, отивайки дълбоко, се изменят количествените характеристики, затова някой път е необходимо или примерно при усилена работа, стрес, вие повишавате автоматически
дишането, повишава се автоматически метаболизма, мускулите имат нужда от повече кръвоснабдяване, оттам повече енергия за горене, която се осъществява от кислорода, тя се осъществява чрез кръвообращението, така че трябва да бъде компенсирана по някакъв начин. Това нещо в електрония го прави магнет вентила, който виждате в дясната страна. Така, за да се осъществи този процес, виждате в горната част на ребридите, тези криви линии са тъй наречените counterlunks, или това са подобно на крило, едни турби, които имаме било то отзад на гърба, back-mounted или отпред front-mounted counterlunks, които съдържат определено количество въздух. Тоест, те определят и подпомагат да стане този кръговрат, защото без тях това няма да се случи, тъй като те поемат и те са сигнала за налягането, т.е. те определят налягането в системата. Изравнявате с околната среда, тъй като водата ги натиска пряко, те вътре съответно натискат гъста, която е в тях и изравняват налягането в системата. Те имат няколко много положителни страни, една от които е, че в тях имате запас и ако нещо се случи, в тях имате още няколко вдишвания, докато изхарчите въздуха, който се намира в тях. Плюс това те са с голяма площ и са топли, тъй като процеса, както казахме, е термичен, отделя топлина и ребридерът всъщност е много подходящ за гмуркане в средни и студени води. Не случайно е голямо разпространението му в Европа. Ето вижте как изглеждат контрлунговете. В лявата страна имаме, това е backmount, ето един чудесен JJ ребридер, в който това е неговия контрлунг, който се намира между крилото и бекплейта, с който се обича ребридера. Ето това е монтиран контрлунг. Ето така изглежда. След като се сваля, всичко се разглобява в един ребридер, защото трябва да се почисти, трябва време на време, тъй като в контрлунга има слюнка, той трябва да се дезинфекцира. Това, виждате, е преден контрлунг, който седи в предната част на водолаза. Обхваща го през рамото и отива отзад да се връзва с ребридера. Вече по-малко разпространен модел. Преимущества и недостатъците са обикновено този вид, който е предмонтирания, помага за усилието на вдишване. Чували сте WOP, Work of Breathing, подпомага усилието, тъй като когато водолазът се намира в трим в хоризонтална позиция, положението на този контрлунг се намира по-ниско, отколкото е гърдите, т.е. налягането на водата там е по-високо, натиска го съответно с по-високо налягане, отколкото гърдите и на нас ни е малко по-лесно да дишаме и също така ни загрява от предната страна, осезаемо загряването на жълто, усеща се. Проблема на този е, че човек се чувства като Мишелин, твърде ограничен, ограничава малко и зрителното поле и не е много удобен за провиране в пещери, а е повече за гмуркане в открити води и открит цикъл. По-универсалният вариант е ето това, като в случая тази снимка на JJ ребридер, един типичен експедиционен ребридер, който може да прави всичко на всякаква, този тип ребридери, не само JJ, могат да правят всичко на всякаква дълбочина и да гмуркат с всякакви газове. Знаете, съвсем наскоро беше поставен на световен рекорд за гмуркане в пещери и това беше осъществен именно с ребридери. Така. Видове ребридери. Типични класически вид отзад на затворен ребридер в лявата страна и полуотворен цикъл в дясната страна. Десният е халсион. Каква е разликата? Разликата е, че левия ребридер има непрекъснато подаване на газове към водолаза, като излишния газ с малко мехурчета излиза постоянно навън. Но тъй като ние непрекъснато
нали, подаването на тази газ е съобразена с метаболизма, т.е. тя е едно малко количество. Удължава между 3 и 5 пъти времето за престой във водата, докато бутилките се свършат. В затворения цикъл теоретично е достатъчно, ние може да вземем един, ако имаме ребира в момента пред нас, може да вземем един дъх така отвънка, да го издишаме в ребридера и да започнем да го дишаме само него. И ако системата за подаване на кислород работи, то ние може да дишаме цял ден този въздух. Тоест няма нужда да го сменяме. Тоест разхода на газ в затворения цикъл е много, много, много малка. Пример, затворения ребридер отляво има две бутилки по 2 литра, докато затворения ребридер отдясно има две бутилки по 8 литра и времето, което той може да изкара под водата е доста по-малко и дълбочината, на която може да бъде използвана, също е доста по-малко. Те са лимитирани. SCR, Semi-Closed Rebrider, по затворения цикъл е лимитиран по дълбочина и повече по време. Другото нещо, което казахме, разбира се, вече го споменахме, че скрубера е другият лимит на времето, т.е. там зависимост от съдържанието на скрубера, колко килограма сода съдържа, определя и още някои технологични особености на самия ребридер определят времето, което тя може да рециклира вашия въглероден диоксид. Тоест, тук се съобразяваме вече с повече неща. Не само гъста, която дишаме на дъното, а кислорода и съответно скрубера. Искам да ви кажа, че чисто от практиката мурканията до 100 метра, тези бутилки, които са от 2 литра, които ги виждате на левия ревидър, може да се направят няколко муркания. Човек излиза заради свършването на времето на содата повече, отколкото, ако всичко е наред, разбира се, по време на отколкото поради липса на газове. Последният дайв, който правех на 40 метра точно преди да затворя в Гърция сезона, беше около 2 часа на 40 метра, максимална дълбочина, 2 часа под водата по целия риф на Бая. Изразходих по-малко от 30 бара в 2 литрова бутилка. Може да сметнете колко литра, умножавайки баровете по литражите, колко съм използвал литра по време на дайва, т.е. почти нищо. Това е просто защото в затворения цикъл разходът е абсолютно минимален и се добавя само това, което е необходимо за метаболизма и за когато променяте дълбочините, тогава също така е необходимо да добавяте или да изваждате част от гъста, който се намира в него. Електронно регулиран back-mount ребридер. Ребридерите, както казахме, могат да бъдат. Има 3 типа основни. Товица, затворен и полузатворен цикъл, или кислородни и диолентни. И като тип те са back-mount, side-mount или front-mount ребридери. Ето един класически експедиционен ребридер, който е на back-mount. Всъщност това е ребридер, който аз ползвам. Снимката отляво е от Никити от Калогрия. Това е по време на курса за първо муркане с ребридера, изпробвая ребридера, или може би да е от курса на CCR40. Не мога точно да го предава, но ето как изглежда върху водолаза този ребридер. Бутилката, която носи водолаза от дясната страна, виждате, а после ще закачи отляво. Това е тъй наречен bailout газ, спасателната газ. Тоест, ако нещо се случи с ревидера, в тази бутилка има достатъчно газ, която може да дишате безопасно на дъното, с която можете да приключите дайва и безопасно да приключите дайва, да приключите от ревидера към отворен цикъл. Front Mount Rebreather, съвременен френски Front Mount Rebreather, чудесен тритон. Виждате, ребридерът стои на гърдите на водолаза отдясно.
Но това обикновено този тип ребридери са полузатворен цикъл и виждате, водолаза ползва монтирани бутилки отляво и дясно, които са съответно снабдяват ребридера с необходимата му газ, тъй като той изпуска непрекъснато едно малко количество от студента газ. Той също е елементиран от скрубъра. Обикновено ребридерите, фронт ребридерите, те са с по-малки размери, ползват се като бейлаут ребридери. В момента най-модерната дайвинг е да не се носят допълнително цилиндри на отворен цикъл, а да се носят, да се влиза с два ребридера, един е основен и един е резервен. Обикновено резервния е или фронт маунт, или сайн маунт ребридери в случай на авария в основния ребридер, дайвера да се прехвърли към него. Също така, предно монтираните ребридери се ползват също при военните за чист кислород или от рекреационните дайвери за по-малки дълбочини. В случая Тритона е неговото ограничение до 100 метра, е малко по-съвършенстван модел за рекреационния дайвинг, но мога да ви кажа, че много рядко ще видите водолаз, който гмурка на хели, да използва такъв ребридери. Обикновено в този случай всеки, който се гмурка под 40 метра, използва експедиционни ребридери, back или side mount. Ето го side mount ребридера. Чудесен Dive Soft Liberty. Искам да ви кажа, че французина с чешко или полско име, не мога да преценя точно, Шверчински, който преди една седмица постави нов световен рекорд за гмуркане в пещери, използва два Sign Mount ребридера. Той всъщност ползва три ребридера, два Sign Mount и един Full Mount ребридери, единия като основен и другите два са на резервни. Разбира се, тези ребридери, които той използва за 308 метра сигмуркане в една френска пещера, са специално направени. Това не е стандартен ребридер от магазина. При него е силно увеличен скрубера, именно за да издържа по-дълго време, както използва DPV, водните наречените водни скутери, с също специално произведени с удължена батерия, т.е. един основен скутер, 10,5 часа работа и един резервен, абсолютно същия, който го влачи отзад на задния деринг на крилото. Както вече казах, side mount ребридерите са чудесни и като допълнителен ребридер, втори ребридер и за back mount, тъй като стои отстрани, не пречи вместо бутилката. Той е с почти същите размери, 10 в случая този Liberty е с около 15 см е по-висок или 10 на 12 см е по-високо стандартно S80 алуминиева бутилка, която всички знаете. Тя е 11,1 литър, 80 кубик фит, американски стандарт. Също така виждате, че на този Sign Mount ребридер отдолу е монтирана една от 2-литрова бутилка, от другата страна има абсолютно същата, т.е. този ребридер е направен on-board газ ребридер. Има варианти, в който е само чист ребридер и отделно човек се включва към някоя бутилка, където разполага някъде по тялото отделно, която може да я ползва и като газ за ребридера и за дишане, тя като отделно обикновено е с по-голям размер и като bailout газ с обикновен регулатор да може да премине на него в случай на повреда на ребридера, особено ако има само един ребридер, няма втори. Така, продължаваме нататъка. Радиален и аксиален скрубър върху ребридерите как изглеждат. Видяхме ги в началото. Един е прилича на цилиндър, а другия прилича на два кръга. Този е Рево, който го виждате от лявата страна, малък експедиционен ребридер, има два кръгли кутии, така да ги наречем, една над друга в жълтата част а пък ребридера, който е в дясно, мисля, че отново е Liberty.
който е без допълнителни бутилки, това, което говорихме преди малко. На него скрубера се намира в долната част, той е цилиндър, въздуха, който издиша водолаза, отстрани се спуска от стените на надолу и тръгва отдолу на нагоре, където се обогатява с кислород, пречиства се от въглероден диоксид в содна лайна и се подава обратно към водолаза за дишане. Така, не мога да не се нарисувам без моя милост. Виждате, напълно съм екипиран с моя ребридер. Той е бекмаунт, погледнато отпред относително доста чист, т.е. няма излишни неща. Контролера, който се намира на лявата ми ръка, на дясната не се вижда, има абсолютно същия контролер, който обаче не е вързан с ребридера, тъй като той вече не е контролер, а е допълнителен компютър в случай, че основният се развали контролера. Тогава се минава на ръчен режим. Ребридера, който ползвам, има напълно възможност да се премине изцяло на ръчен режим и след това вече по стандартен компютър може да излезнете безопасно, знаете каква е декомпресията до дълбочината, може да завършите стандартно дайва. Така, така набързо ви нахвърлях основните параметри на ребридерите. Очаквам вашите въпроси. Аз ще започна така с малка провокация по въпроса за проблемите с ребридерите. Вие всички чувате постоянно, този от вас си отишъл, други си отишъл. За съжаление ще поговорим малко на тази тема. За мъртвите добро или нищо, но в случая една дисекция на това, което се случва в инцидентите с или без фатални последици има много важна, за да могат те да бъдат избегнати в бъдеще. Един много голям инструктор по ребридери беше казал, че ребридера това е машина, която се мъчи непрекъснато да те убие и твоят курс и твоята задача е непрекъснато ти да не му позволяваш това нещо да се случи. От една страна има доза истина, но от друга страна е така смешно, анекдотно твърдение, тъй като ребридера сам по себе си, той не иска да ви убие, нищо не иска да направи. В него има упростени електроники, упростени вентили, не много по-различни от тези, които ползваме в рекреационния дайвинг, поддържащи системи и това, което е възможно, това, което е най-важно нещо в мушкането в ребридера, е просто човек да бъде абсолютно последователен, абсолютно концентриран и предполагам, че сте чували израза cutting corner skills, т.е. неглижирането убива. За съжаление, както казах, не е неприятна тема, но е неудобно да се каже, но в 90 и да не кажа и повече процента от случаите на фатални инциденти с ребридерите е виновен човек. Тук изключвам моментално инцидентите, които са свързани с личното здраве, т.е. човек просто получава инфаркт, защото не е дошло времето. Дайвинга, разбира се, мъничко ускорява този процес, но не е много. Или пък, да речеме, смъртта на Дейвид Шоу в Бусмангард, където решава да извади водолаз от 270 метра. Метаболизма му, дишането му се увеличава до толкова, доколкото скрубера не може да очисти газа и той загубва съзнание и се отдавя. Така че в по-голямата част от останалите случаи е въпрос на човешка грешка, на паника, на слабост в обучението. Обикновено паниката е в основата, когато тя блокира
креативното мислене и човек обикновено в паника взима погрешните решения. Голям опит, значи да можеш в една такава ситуация да вземеш правилните решения почти инстинктивно, т.е. за толкова време, толкова пъти да си ги повтарял, че да не се налага да се замислиш. Но бъдете сигурни, че на всяко действие на ребридера срещу вас, нали, има ваше съответно противодействие. В това се състои и курса по ребридерите, т.е. не само да се научите да поддържате плаваемост, което е точно обратно на recreational diving, затова водолазите изпитват една трудност в началото. И именно да се научат да противодействат на всяко действие на ребридера. То не е реално насочено действие, а просто на някакъв провал в системите на ребридера, така че да можете вие да си запазите здравето и живота. За радост това се случва много рядко. Много хора 10 години не са имали, други си купуват чисто нови ребридери и от различни марки, изобщо не визирам брандове. Виждал съм и съм чувал от хора, които идват при нас с чисто нови ребридери или до една година от различни брандове, които са имали някакви проблеми. Разбира се, те са се справили с тях, както са се го научили и по време на курса. Така че това, че ребридера се опитва да ни убие, не е съвсем истина и много бих се радвал на която и да е от засегнете теми за ребридера да получа някакви въпроси или пък някакво контрамнение, или пък някакво желание за съвет, без значение. Аз съм тук, за да именно да мога да популяризирам употребата на ребридерите, да мога да популяризирам и тяхното използване и тези, които се съмняват, просто да се опитам да ги убедя не на всяка цена, а просто да ги убедя с инженерни и научни доводи в това, че да използваме ребридер не е наистина толкова страшно. Очаквам вашите въпроси с най-голямо удоволствие. Мише, Чочо е, здравей. Чочо. Много ми хареса всичко, което разказа. Можеш ли малко да дадеш примери за практическото ползване на ребридера, т.е. плаваемост, как се справяш в различните метражи, нали, особено когато станеш вече много тежък, нали, след 40. Просто да ни разкажеш малко в ретроспекция какво да очакваме, как да се балансираме, тежести, така нататък. Нещо в този контекст. Точка, почвам. Ти си пробвал вече ребридер, което много се радвам и благодаря, че го направи с нас. Така, ще започна следното нещо. Защо, къде е силата на ребридера? Къде го използваме ние? Къде е най-голяма сила на ребридера? Защо да се гмуркам с ребридера на 20 метра? Какво толкова там той ще ми помогне, ще ми направи? Значи, основни такива преимущества на ребридера са следните. Имаш дълго стоене във водата, дишане на топъл влажен въздух. Нямат усещане за сухота. Въздуха, който влиза в устата е топъл. Той загрява тялото. Лятото не е чак толкова топъл. Винаги може да се влечете по шорти. Искам да ви кажа, че осезаемо в началото на сезона, нека в началото на юни, влизах с сух костюм на обикновени дайва в Пелагрия, там диапазона 10-30 метра. В момента, в който вземе ребридера, можех да го правя с 57 мм костюм. Това е осезаемо, това е неговото преимущество, но основното преимущество е ниския разход на газ и постоянното поддържане на високо парциално налягане на кислорода, което също респективно последствията от това са, че можете с малко газове, с малко екипировка да направите много дълъг дайв, особено да компресионен дайв, и
той ще бъде максимално ефективен, тъй като през цялото време на надайва, независимо на каква дълбочина се намирате, вие поддържате едно високо кислородно парциално налягане, което респективно от една страна увеличава дъното ви време, ако искате да правите бездекомпресионен дайв, или намалява времето за декомпресия, прави я по-ефективна. От тук се вижда директно, че силата на ребридера е под 35 метра. Тоест там, където вие имате по-често компресационни дайвове, да наречем 30+, защото има много интересни кораби, които са на 30 метра. На 30 метра нямате повече от 18-20 минути без декомпресационно време. Можете спокойно да изкарате час и половина, два, да направите още половин час декомпресия, просто с един бейл една или две бутилки, които са с вас, без да се притесняват от хипотермия, независимо от температурата. Така че там е неговата сила. Каква е разликата, което ти попита в дълбочина? Никаква. Значи, абсолютно усещането е същото, както е гнуркането с сух костюм или дори с крило. Значи, в крайна сметка, единственото, което е малко по-осложнено, е това, че имаш, ако да речем, нека да вземем един пример, че е по-лесно, по-разбираемо, ако гнуркаме с мокър костюм, какво имаме като регулация на поемността? Имаме с нас крило, което е отзад на ребридера. Имаме и ето в случая, нека да вземем този ребридер, имаме крило и след крилото имаме гръбно монтиран back-mount counter, който също се пълни с въздух. Ето това е второ устройство, което ние трябва да регулираме. Тоест, абсолютно същия принцип. Колкото по-надолу отиваме, налягането се увеличава и смачква нашето оборудване, ние трябва да вкарваме въздух и да го компенсираме. В ребридера това се получава по три начина. Първият начин е ти го вкарваш ръчно, т.е. ще върна за малко нагоре да покажа този ръчния вентил, който е, речеме, тук не е много. Нямам го на картинка, жалко, бех си го подготвил именно за това. Значи той е също като тази кутийка, която е в лявата страна и на него има две копчета. Той всъщност на този леко му се вижда копчето от лявата страна, в който ти ръчно можеш да вкараш, ръчно вкарваш диолента, разредителя. Кислорода се карва от електрониката. И имаш също ръчно командване. Значи това моментално добавянето на газ започва да компенсира добавянето, разликата в налягането. И просто ти трябва да вкараш толкова газ, колкото да компенсира. Ако ти пропуснеш този момент да го направиш, какво ще се случи? Дишайки, вдишвайки, ти ще изхарчиш постепенно въздуха, който има в контралънговете, те ще се свият, ще усетиш едно затруднение и следващото ти вдишване ще отвори един ето този вентил, който се намира ето тук мъничкия в левия контралънг в горната част на схемата, който ще се отвори автоматично и ще додаде част от въздуха в контралънг. От друга гледна точка, самата плаваемост ти я регулираш чрез крилото. Тоест, съвсем тъпо и просто надуване и inflate, deflate, надуй и спусни. Или пък със сухия костюм. Надуваш и спускаш. Не се препоръчва регулиране с контрлънга, регулиране на плаваемостта, тъй като в количеството в него се изменят поради метаболизма. Тоест ти непрекъснато изядаш от него едно определено количество кислород и всъщност електронния вентил по някое време ти не го знаеш кога ще ти включи и ще ти впръсне допълнително. Ако в този случай е повече, трябва леко да изпуснеш. Ако е по-малко, можеш да си добавиш чрез вентила. Тук, за съжаление, поемането и изпускането на въздух не помагат, защото в момента, в който дъхнеш въздух, ти правиш, увеличаваш обема на гърдите, но моментално намаляваш обема на контрлънга и то е еднакво. Искам да ти кажа, че в момента, в който го свикнеш
усещането е също като в Open Water, докато се научиш да дишаш с въздух, тук е с гърдите, тук е също, докато се научиш да работиш с машината. Абсолютно същото усещането. В един момент го зацепваш, става много лесно, това обикновено се случва около 8-10 дайв. Ще и също като в Open Water. И след това, именно заради това, че ти вдишвайки увеличаваш обема на гърдите, до намаляваш обема на кантарлунга, държането на нивото е просто уникално. Просто не мърдаш, имаш чувство, че буквално си нарисуван на водата. Значи, седа, примерно, виса на 6 метър, имам чувство, че се движа нагоре-надолу, може би 30-40 см. Човек поглеждам си компютъра, не съм мръднал 10 см. Просто е наистина много стабилно е проводимостта. Отговорих ли на въпроса или нещо пропуснах? Нещо, че го захванах бе отдалеч. Напротив, всичко е ясно. Просто използвах и спомените си от това, което аз преживях. Но, както и да е, отговори ми на въпроса, разбрах какви са различните сценарии. Ами, надявам се някой друг да има също... някой друг да има някакви въпроси. Може би за датчиците, т.е. за сензорите, какви са единия кислороден най-вероятно, температурния разбрахме, а третия какъв беше? Въглероден диоксид. Въглероден диоксид. CO2, въглероден диоксид. Въглероден двуокис. Мишо. Любе, слушам те. Аз имам един въпрос. Бях гледал там един документален филм за една пещера в Норвегия, ти го спомена, където двама се заклещват и после нелегално приятелите им тръгват, правят организация, тръгват да ги вадат много сериозни дълбочини. И там споменаха нещо, че единия в паниката си, нали, скръбъра има, нали, времеви дебит, там определен брой минути, но има ли моментен дебит? Примерно ако те хване течение или при паника, ако почнеш да хипервентилираш, може ли да надминиш способностите на скръбъра? Може. Значи способностите на скръбъра са доста високи, са доста големи, но теоретично можеш да надминеш, особено в голяма дълбочина, можеш да надминеш, ако започнеш да хипервентилираш, можеш да надминеш. Да, и тогава там бяха казали, че в такива случаи се минава на бейлаут за малко, докато се успокоиш. Точно така. Минаваш на бейлаут, успокояваш дишането и тогава продължаваш. Значи, дори и супер водолази, като сегашния световен рекордьор, дето направи 38 метра в Франция, дори и той има една бутилка, имаше със себе си, ще има 3 ревидера, но има една бутилка, където му е с бейлаут отворен цикъл. Да може в случай на такъв проблем да премине, да успокои. И искам да ти кажа, че аз в началото съм го правил това. Не само в тренировка, това се учи по време на курса, ти го правиш по време на тренировка, но на мен ми се наложи в една пещера да премина на бейлаут. Нещо твърде много се развълнувах, твърде много почнах да бързо се придвижах в един участък и ми се покачи силно дишането. И оттам реших да не рискувам, преминах на бейлаут газ, успокоих дишането и се върнах обратно на ребрина. То компютърът ти показва, че дигаш нивата на въглеродния диоксид, сигурно. Значи, да, показва, но не всички ребидери имат това нещо. И защото ако усещаш, значи в момента, в който започнеш да хипервентилираш, ти започваш да усещаш, че не можеш да вдишаш повече. Тоест, някакси вдишваш, нямаш въздух, искаш още, но няма откъде да дойде и се получава, ако продължиш, ще ескалира в паника или в бекал. Да. Защото ако е ребридъра с температурната пръчка, където каза, тя няма да отчете проблем, защото отзад върви реакцията и температурата има, ама реално качваш. Да. Ако дура с една пак датчика, не може да разбере колко време ти е необходимо. Да. То е малко ни така, ни така. Да, ясно. Да, това беше. Мерси. Моля, други въпроси? Ние имаме въпрос. Аз съм Тошко, но сме 5-6 души от Пловдив, които също супер. Привет на 5-6 души от Пловдив. Силвия Василева. Да, тя е един от душите.
Въпросът е следния. За разлика между електронни и механични ребридери, Така. според теб, кои са по-добри и в кои ситуации? И другото каза, че водиш курсовете и с кои ребридери работиш. И с какви типове и така нататък. И Така. какви са предимства според теб? Окей. Започвам. Очаквах го този въпрос за мануалния и електронния. Това е, нали, двете най-горещи теми е CCR срещу SCR. Сега, както казахме, на ребридера основната сила е в дълбочината и в декомпресационните дни. Мануалният ребридер е силно ограничен в тази област. Когато похарчиш едни между 6, 7 и 11 хиляди евра за машина, някакси ти се ще тя да може да прави всичко. Значи това е така първото нещо, което мога да кажа. Второто нещо, което мога да кажа е, че мануалният ребридер в ситуацията, която Любо преди малко каза за при повишен метаболизъм, по-лошо реагира. Тъй като там има една дюза, която дава едно определено количество. И ти трябва да отиваш на тая иглата, която беше ето тук по средата до Маркуча в дясната страна на екрана се вижда. Ето това, от което ти да започнеш да я въртиш, за да ти даде малко повече кислород, което е малко по-бавен процес. Имаш ли възможност ти да вкараш ръчно кислород, освен да регулираш тази дюзата колко пуска? Това зависи принципиално имаш. Обикновено имаш, да. Значи, ето това тук вляво би трябвало да е копчето. Ето тук вляво, в долния ляв ъгъл на тая черна кутия би трябвало да е копче. Аз много съжалявам, бех си подготвил да го видите на моя ребридер как изглежда копчето, тъй като много ми харесва. Там много хубаво се виждат двете копчета, но нещо съм забравил да го сложа. Егенето. Така. Можеш да вкараш и допълнително с копче. На повечето ребридери е възможно. Мисля, че на Тритона, който беше по-мъничкия, не можеше. Можеш да вкараш. Да. При електронния ребридер може да го направиш абсолютно също. Значи, имай предвид, че електронния ребридер във всеки един момент можеш да поемеш командването абсолютно мануално на всичко. Тоест, в един момент ти се съмняваш, че или компютърът ти гръмва, там батерията спира да работи, навлиза вода, друго няма какво да му се случи. И ти можеш да игнорираш в един момент цялото електронно управление на компютъра и именно чрез тези ръчни вентили да започнеш да вкарваш и кислорода, и диолента в електронния ребридер и по този начин. Ако влезе вода в скръбъра, това нещо продължава ли да работи? Ако влезе вода в скръбъра, преминаваш на bailout. Нямаш вариант. Да, смисъл, окей. Не, защо споменам влезе на вода, аз си мислих, че влезе ли вода и ребридера до там. До там. Значи, най-тежкото, което може да се случи в един ребридер е да се наводни. Наводняването на ребридера, моментално, то се усеща много лесно. Първо, почваш да чуваш бълбукане. Второ, това бълбукането може да бъде, тъй като почти всеки вече един съвременен ребридер има една клапа, която отделя водата. Слюнката ти, покрай устата, която ти влиза при изпускането, нали, ти имаш едно такова влизане на вода отвънка, или примерно ако го затваряш или отваряш, може да влезе малко вода. Той отделя водата и я вкарва в дъното на ребридера, така че тя да не попадне на двете опасни места. А те са вентилите, извинявайте, анализаторите, кислородните датчици и второто место е скрубера. Защото малко количество вода, което попадне в електронните датчици, ще ги унищожи кислородните датчици. И затова те са разположени по начин, по който това е трудно да стане, и водата, и слюнката, която ти отделяш, и водата от конденза, тъй като екзотермична реакция вътре имаш, тя е влажна. Конденс много е приятно дишането с ребридера, нали, отделя тази влага, тя не попада вътре. Но наводнението на ребридера, което се случва обикновено изпукване,
много рядко. Значи да се наводни ребридера е много рядко. Нещо не си затегнал обикновено, нещо не си направил. Гарнитурите са ти супер стари. Не си ги сменял, защото там не си имал или си ги забравил, или ти е било скрън, за да дадеш там 10 евро. Разбираш? Обикновено това са основните причини, поради които се наводнява един ребридер. Иначе няма как да се наводните. Изпитанията на ребридерите по CA са такива, че те се хвърлят от 4 метра височина и не можеш просто така да го чукнеш в скалата и да го щупиш. Той има защитна обвивка на себе си. Ребридер, който ползвам, има 3 мм или 4 мм алуминий. Дорал. С чук му го биеш, не можеш да щупиш. Така че е много трудно да го наводниш, но се случва. Скъсва се маркуча, може да скъсаш маркуча. Много стар маркуч, той е нацепен и разбира се, викаш, са, той така може. Продължаваме и като Corner Skills. Маркуча се скъсва и там влиза водата. На това е въпрос, отговоря. Дадах. При наводняване на скрубера, минаш на белаут, на друг ребридер или на отворен цикъл и приключваш ден. Другата част от въпроса какъв беше? Другата част е ти с какви гмуркаш и нали, що си избрал тях. Така, сега, аз лично гмуркам с руски ребридер, Брис. Вие го видяхте на снимката. Ето този. Един прекрасен експедиционен ребридер с увеличено количество на скрубера. Всичко му е двойно, всичко е по две, всичко е нали, двойно презапасено. Ако дори и целият компютър, целият контролер да зададе багажа, тук имам Хюда, който ми е на главата, той ми дава пълната информация, точно както я дава на компютъра, само че с серия от сигнали. Тоест има два вида хюд. Не е просто моя ребридер струва толкова, нали, гледате в интернет, ребридер струва примерно 8000. Това е, защо се включва хюд. Ама какъв е този хюд? След това, този хюд как е направен? Той е абсолютно отделен от основния контролер и е част от основния контролер. Захранването на хюда отделно ли е или не е отделно в случай на заливане на батерия? Хюда каква информация дава? С 30 светлини или е с 24 светлини, там 18 светлини, което комбинацията от тях ти дава това, което имаш на компютъра. Така че е доста голяма разликата и в хюдовете, и в начина, по който са направени. Сигнала дали е цифров или дали е аналогов. Това също при наводняване има проблем. Показва някакви лампички, които ти трябва да се научиш да ги разчиташ. В смисъл, не е някакъв дисплей, който ти показва примерно парсиални на кислорода или нали, да, това е много прост. Аз много съжалявам и се извинявам, просто я бях подготвил тая картинка, защо не я виждам, просто съм забравил да я сложа, където е контролера с Хюда. Значи, те са 4 по 3, 12 светлинки, наредени на колкото палец е размера, ето такъв, който седи закачен на ето подпред на вентил, от който дишаш. И ти просто то ти свети пред очите непрекъснато, за да ти напомня. И там имаш те са 4 по 3 и още две отделно. И различната комбинация от цветове и тези светодиодите ти казва какво ти е парциалното налягане. Дали е по-високо, дали е по-ниско, като отделно има още две лампи, които сигнализират чисто за опасност. Примерно, ако температурният стиг вече показва вече свършила реакцията, там му остава една или две клетки, той вече започва да алармира червено, и като имаш половин час да завършиш дайва. Така че той е абсолютно сдвоен. За съжаление, този ребридер аз го бех взел с цел да усвоим тук производство. Не съм се отказал още от тази идея. Въпрос е, че проблема, който е в момента е сертификацията по CA, която е 50 000 евро, 2 години и изисква купчина документация. И едно решение, което трябва да го взема, дали да го направи или не. Иначе като ребридер, прекрасен ребридер, от класа на JJ ребридера, просто е чудесен експедиционен ребридер с големи възможности. Значи, той се използва
обикновено в Русия, този колегата, който го е измислил и създал конструктора, той се гнурка в диапазона между 90 и 130 метра в студени, мътни, гадни езера и води, които са там на температури близки до нула. Тоест в супер такива кофти условия. Ребидър е чудесен. Ребидър, който ползвам, той ребидър, който си го ползвам и до ден днешен, всеки може да го пробва, да е при мен, който иска, може да се запише на пробва ребидъра. В момента водиме преговори с две от водещите ребидър компании за да започнем да работим в България с тях. Ще видим. Не искам още да казвам нищо, докато не е финализирано, тъй като пак целта ми е част от елементите да се правят тук и по този начин да се намали малко цената на ребилида, да стане по-достъпно. Тоест, ребилида да го гониме да е някъде от порядъка на чисто нов, говоря за абсолютно чисто нов ребилид с пълен комплект, да е от порядъка, нали, без бутилките, от порядъка на 5800, 6800 евро, нещо. Това е едно, който иска, може да пробва и Бриза, и мисля, че ще организирам в началото на пролета Живот и здраве. На Черно море ще направим, имам голям интерес от Бургас, там извъннаха хора, казаха, айде да направиш подобен семинар и направо с пробване на ребридър тук, ще взема XCCR, което е Хамърхеда, който изнесе производство в Чехословакия в щата. И се води един от най-добрите ребидери или с JJ. Да. Ами добре, значи следим тогава. И го чакаме с нетърпение. Чакаме с нетърпение и който иска може да се включва. твоите презентации. На моята стена ще напиша грубо един месец преди това, че ще имаме в Бургас подобно нещо. Така че който иска може да дойде и да пробва. Аз ще донеса и двата ревидера, и моя, и другия, независимо коя марка е. Така че... Силно пловдивско присъствие. Моля? Силно пловдивско присъствие. Очакваме с нетърпение. Един от най-красивите градове в България. Да. Така е, трябва да го посетиш скоро. Винаги хора с голямо удоволствие. Страхотност. Имам и роднини там. Ще те чакаме, обаждай се. Най-голямо удоволствие, много благодаря. И ние благодарим, просто страхотно обяснение за ребридерите. И малко набързо, ама все пак, каквото мога. Аз затова очаквам и въпросите. С въпросите ще видим какво точно съм, от това, което не съм казал, вас ви интересува. Затова ще се радвам, ако още някой ми зададе въпроси. Аз лично нямам лимит във времето, така че. За момента мисля, че сме някой нещо да пита. Ами за дълбочината. За дълбочината. Метри. Той може много, доколкото. Много. Да, добре, не питай го. А каква е средната дълбочина нормално за ребридера? Коя се приема за що годе безопасна? Дълбочината не му влияе на ребридера. Дълбочината принципиално, дали си на отворен цикъл или на ребридера, е така. Между другото, на отворен цикъл, ако нещо се случи в голяма дълбочина, ти нямаш вариант. В отворения цикъл всички повреди стават от раз моментално и нямаш време. Тоест, бам, чупи се това или замръзва реброто, става фрифал, или спира въздуха, или просто спира да работи нещо. Тоест, докато тук, ако нещо се развали, ти го виждаш и заради контърлънга, в който имаш още известно време дишане, имаш време за реакция. Дълбочината е опасна до толкова, доколкото е опасна и на отворения цикъл. Няма ограничение. Ето, световен рекорд човека направи с Сайдман ребридер е 308 метра. Абсолютният рекорд на ребридер е 318 метра. Така че това са за сега ограничения. Говориме, това е за електронен ребридер. Това не е във възможността на механичните ребридери. Механичните ребридери са доста метри. Айде така да го наречем.
Да, може някой гмурка до 170 и така нататък, но малко вече рисково. Именно заради количество подавани газа. Предходно дават много възможности. Да, дават огромни възможности. Значи, ребридера в рекреационния дайвинг го ползвате само за да се научите. Нали, ако сега кеф цена няма, сега ако ви е кеф да се гмуркате се, моля, на 20 метра гмуркате се, няма лошо. Обикновено хората, които ги виждате, които се гмуркат на 20 метра с ребридер, се гмуркат поради две причини. Първото, защото го имат, и второ, защото трупат часове по този начин, трупат опит и за по-дълбоки следващи гмуркани и по-дълбоките следващи курсове. Това е. Значи, ребридерът си е малко на английски челендж, такова предизвикателство. Той изисква да разбираш какво се случва в него. Когато разбираш машината и станеш едно с машината, ти вече знаеш как тя реагира и във всеки един момент. Не забравяйте, колкото и да ви се струва страшно, при ребридера има едно такова нещо. Във всеки един момент на дайва, затваряш го, хвърляш го нагоре и взимаш регулатор от бутилката и се връщаш към open water познанията. Там независимо къде се намираш. Винаги можеш да преминеш от единици към друг. И обикновено в курсовете, това е основната рекомендация. Ако ти се струва, че нещо ти се случва, защото именно което говорихме за скрубера, че е най-опасното, тъй като повишаването на въглеродния диоксид може да доведе до блекаут и то е така трудно забележим. Да, може да премине през болест, през боки в главата, през замъгляване, но обикновено ако ти се случва нещо или ти имаш чувство, че нещо се случва, или хипероксация, нали, кислородно отравяне, винаги можеш да преминеш към отворен цикъл. И рекомендацията е: минавай на отворен цикъл веднага. Успокой се, помисли, разгледай ребридера и се върни отново на него, ако прецениш, че всичко е наред. Ако не, предпочитай. Не се наводнява. Страхотно. Дава много възможности. Не се наводнява, нали, ако го направиш правилно. Това значи да го направиш правилно, да затвориш клапана и да го фъриш нагоре. Регулаторът ти, който ти е на отворен цикъл, примерно ти отляво, бутилката се държи стандартно отворена, той е пред очите ти, няма как да изгубиш гъста без да я видиш, нали, просто трябва да го сложиш в устата. Има варианти, който е за начинаещи. Вързва се регулатор към ребридера и който ти виси тук, подобно на техническия резервен. Нали, махаш, винаги се хвърля назад лупата, тези тръбите, и от тук взимаш стандартно. Значи, но това трябва да е за много кратко време, просто за да спасиш положението, тъй като имаш 2 литра в бутилката и част от тях вече си изхачва. Тоест там трябва бързичко, колкото да можеш да преминеш към основната бутилка. Или ако нямаш проблеми, просто си мини към основната бутилка. Въпрос на усещане. Някои хора връзват голямата бутилка към ребридера, на диолента има предвид, т.е. дънната газ, така че в случая, че нещо се случва, нали, ако няма този тъй наречен BOV вентил, ето този, се не знае бавния компютър. Ето го, това обикновение, затваряш го и минаваш, а пък другия, ето този, в който, виждаш, на него има монтирано просто един регулатор и шланга е вързан към 11 литра бутилка или 15, каквато си взел, нали, която се връза към него. В случай, че нещо ти се случва, само е тази въртка, която виждате сега, само я завърташ и край. Преминаваш към отворения цикъл. И със същото завъртане обратно, се вършиш обратно към ребята. Да. Но това е едно доста скъпо съоръжение. То има и други проблеми, че не можеш да го дадеш като резервно. Ако имаш 2 или 3 да ги сменяш, е по-трудно. Затова искам да кажа, че класиците и експедиционните ползват ето този. Аз също имам този. Това е в ляво, виждаш на JJ, а това е на Мегалодон на Inner Space. Те са само с тази вътка. Махаш, хвърляш, взимаш другия, заминаваш. Много по-удачен за нас. Да. Това е в случай на проблем. Очаквам други въпроси. Миша, можеш ли да минеш малко на тема сертификацията с
така да покриеш. В смисъл, от гледна точка, какъв е курс, напади ли е пак, нали, малко да разкажеш какви са опциите за някой в България, който иска да се сертифицира да ползва. Сега, сертификациите, нали, знаете, аз като инструктор тренер на ПАДИ, трудно мога да продавам на други курсове. Аз самия, първият ми курс, който се сертифицирах, беше на ПСС, американска организация, която между другото е известна с Plan You Dive, Dive You Plan. Един от собствениците го е казал и с това, че те са направили всички рекорди на въздух, на дълбок въздух. Нещо, което аз лично не обичам. Просто така се случи, че оттам си получих с първите сертификации на ребридерите. Значи, първите три нива опити, ребридера 20-ката и 40-ката, мога да ги правя. По-нататък ще ползвам външен курс директор, поне за сега. Нали, плана ми е за тази година, а самия да се сертифицирам за инструктор на по-високо ниво. Но това, което поне пазара в България, мисля, че първите три за сега покриват на 99% желаящите, тъй като са изключително много малко хора, които имат сертификация и рекреашена и са тренери на техника. Но няма проблем, който иска, нека да ни се обади, ще организираме при нас да дойде инструктор по 3Mix, ще бъде грък, Джордж, и ще може да се направят тези курси. Значи до 40 метра може да ги правите с мене по-нагоре. Ще е въпрос на организация тая година. От следващата година вече ще се сертифицираме и за Premix. Но трябва още време. Иначе самите курсове са интензивни, с много гмуркания, подобно на техническите курсове. В тях се учат устройство на ребидата, разглавя се ребида, разглавя се как се почиства, как се поддържа. Всеки елемент се учи, човек го разглежда и го учи отделно как да общува с него. И вече самата плаваемост в началото, което е, така да се каже, най-сложното за начинаещите. По-нататък виждате, като разберете, че това не е чак толкова сложно, се отива вече към всичките тези. И успорно, разбира се, и те се осложняват упражненията, които са в аварийни ситуации. Това е курсът. Абсолютно същия принцип на дори като на един open water. Учите плаваемост, учите как да плувате делите и оттам нататък отивате на упражненията, които са свързани с използването на скубата и какво ще стане, ако е аварийни ситуации. Вода в маската, нямам въздух и така нататък. Здравей, аз имам два въпроса, такива по-практически. Okay. Един ти спомена за цената, която е първоначалната инвестиция. Колко струва поддръжката на самия ребридър и употребата? Защото ежегодно се сменят, предполагам, сензорите. Струва скръбъра, нещо и така нататък. Имаш ли представа на година, например, колко излезе? Разбира се. Значи аз съм правил една така, дори много лесна една бърза схема. Както казах, силата на ребридера е в дълбоките. Тоест, вие няма смисъл, ако ще се гмуркате до 40 метра с някакви малки декомпресии, по-хубаво side mount, back mount, няма смисъл от ребридер. Но ако гледате по-надълбоко, ребридер е важен. Вие разбира се, че ще минете през тия 40 метра, ще идете по-нататък. Защо го казвам? Защото цената на един дайв в момента, на един тримиксов дайв на 100 метра, надхвърля 200 и по среда. Значи, ако вие правите 30 дайва на година, това са ви 7000 евро. Само за газовете, които харчите. Значи, ребридера имате софтно лайма, който е от порядъка на 25 евро на едно зареждане,
който е, нали, ако си го намирате по-ефтино, нали, е друг въпрос. Говорим за цени по дайвинг център. Отиваш, добър ден, искам да си запълна рибина. Между 25 и 30 евро струва. И стандартно с крубера работи 4 часа. Така че 4 часа имате дайвинг. Може да направите 4 дайва по един дайв, може да направите един дайв от 4 часа, но един дайв от 4 часа с на отворен цикъл трябва да вземете с вас бая бутилки и доста опитен и с добър трин да можете да го направите. Това нещо. Всеки може да го направи, докато с ревидър е по-лесно. Тук е силата му. А какво представлява поддръжката му? Поддръжката му представлява следния начин. Значи, поглеждаш, трябва да го измиеш след дайва. Абсолютно също като това. Сваля се ето този лупа, който е вляво го виждаш с вентила с гофрирания маркуч. Изплакаш главата, защото вътре има останки от твоята слюнка. И също така, ако го ползваш постоянно, трябва също така да измиеш контралънга, защото и там има твоите слюнки и попада част от водата, която неминуемо влиза по кръвостата при изпускане. Така че от време на време се измива с вода и след всеки дайв се изваждат навънка, се отваря и се оставят на въздух датчиците за кислорода. Тъй като тях ги влагата е враг. Те трябва да са на слънце, на сухо, нали, да изсъхнат след всеки дайв, тъй като, както казах вътре, гъста, която ги обтича, е топла и влажна. Тая ност е в парна баня. Така че трябва да ги пазите. Един път, два пъти, значи принципиално на 2 години е максималният срок за използване на датчици. Сега вече зависи от датчиците, зависи колко са нови, кога сте ги купили. Между година и 2 години, айде да бъда абсолютно честен, между година и 2 години може да ги използвате тези датчици. Между другото, след това използваните датчици може да ги използвате като резервни, да ги сложите в устройствата, които мерят кислорода за отворените цикли. Там ще работят още една година. Окей. Тоест на всяка година горе-долу се сменят датчици. Нека да речем, че се сменят. Да, това струва от порядъка на 250. Сега на всеки 2-3 години сега гледаш уплътненията. Ето, забележи на вентила, който е на екрана, имаш 2 големи оринга. Аре, при мене са 4. Двоен, защото е осигурен, двоен от двете страни. Трябва просто да ги инспектираш. Дали да почне да се разръфват и да се нацепват, трябва да ги смениш. Сега тези оринги не са скъпи. Това са няколко евро. Наречем 5 евро, 2 евро, 1 евро. Не е скъпи. Опръстени не предполагам не са голям разход. Не са голям разход, но те са бая. Но се развалят рядко, защото нямаш чак такова използване. Специално тия опръстени тук супер рядко се разваля, защото ти не сваляш от маркуча тази част. Биовито. Друго, какво трябва да ти малко кислородна грес, да ги смазваш и това е, нямаш друга поддръжка. Да. Което ми е интересно от любопитство е какви са затрудненията при пътуване с рибридър? Защото, доколкото видях, те са доста различни размери, предполагам доста различни килограми. Сега, всички рибридери са между 16,5 и 18,5 кг. Това е. Там, където отидеш с рибридера, хората трябва да знаят, че ще ползваш рибридер или просто ти да си насочиш към дайвинг център, защото те трябва да ти осигурят софтмолайн, трябва да ти осигурят и 2-литрови бутилки. Да, окей. Нали, и да имат чист кислород да ти пълнат. Това е. Те дори да ти го напълнат на 100 бара, има и преди, че 100-110 бара на 2 литрова бутилка кислород ти хваща 4 часа дай. Без никакви проблеми. Ясно, да. Мерси. Моля. Още нещо? Чао, чочи. Така, ако няма други въпроси, имайте предвид, че ще получите на запис нашия този вебинар и да не забравите, който дойде да тества рибридер, ще има отстъпка 10%
за това, че вече чу тази теория, която е част от първия курс за ребридера. Просто да напомни, може и да ме няма, там имам и други хора, просто да им кажат, да имат на предвид. Аз ще видя, ще помисля за някакво ваучерче, просто да ви изпрата, за да можете да го показвате, ако там няма някаква причина. Така. Ако няма други въпроси, благодаря много за вниманието. Надявам се поне малко да съм бил полезен с цел да започнем да се гмуркаме и ние тук сервидери, не само западняците. Надявам се икономическото положение в страната да се повишава, за да може да си ги купуваме лесно и да си ги поддържаме и да можем безопасно да навлизаме все по-дълбоко и да изследваме. Има прекрасни рекове под 40 метра, дори на 40 метра, пещери. Просто ребридера отваря много възможности за дълбоки дайвове и студени, защото е много приятно да се гмуркаш на студена ребридера. Наистина това е много голямо преимущество. Така, пожелавам ви приятна вечер, успешна и да се каже, щастлива седмица, която предстои за напред. Благодаря още веднъж и до скоро. Не пропускайте следващите вебинари. До скоро. Ние също благодарим. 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 Всичко най-добро. Чао, Мишо, всичко хубаво, перфектен вебинар. Мерси. Чао, Любенце. Всичко най-добро. Мерси много. Чао, чао и мерси Чао, много. мерси.